Още на другия ден се разбра, че това състезание не е като другите световни първенства. Това показаха още по време на загрявката участниците в демо тима на една от водещите скиорски нации в света – швейцарците. А ние го нарекохме Ski Break Dance. С тренировъчни спускания на демо тимовете започна и първия ден. Според регламента, дисциплините включени в програмата са гигантски слалом мъже и жени, синхронно каране и паралелен слалом, като се прави и заключително класиране по нации. В синхронното каране демо тимовете на отделните нации трябва да представят задължителна и волна програма в състав от 6 състезатели. Специално жури от 5 души постави оценката за изпълнение, като се съблюдават критериите техника, синхрон, симетрия, динамика, оригиналност и трудност. Всеки демо тим има право да подбере музиката, на която да изпълни съчетанието си по своя лична преценка. Първият състезателен ден започна на пистата Стената, като състезателките трябваше да преминат 32 контролни врати. С най-добро време завърши и българката Гергана Шокова с общо време 2.06.64. Евелина Шваб от Швейцария показа трето време в второто спускане и завърши с общо време 2 минути, 1 секунда и 65 стотни, като спечели бронзовия медал. Роданата през 83-та година Кристине Бауър даде второ време в първия мач, но с чудесно каране в последните няколко врати спря хронометрите на точно 1 минута, 59 секунди и 36 стотни, което и осигури и сребърния медал. Първо време след първия мач даде швейцарката Джесика Пунчера, доскоро състезателка в Европейската купа. Тя спря хронометрите на 1 минута 55 секунди и 89 стотни, най-добро време и стана първата световна шампионка на световното първенство на ски учителите в Пампорово. Втори по трасето на гигантския слалом започнаха състезателите от дивизията на ветераните над 35 години. С най-добро време от двата манша завърши швейцареца Ян Кинчи, който спря хронометрите на 1 минута 59 секунди и 94 стотни, като за това спечели и световната шампионска титла. С второ време бе представителят на Япония Осамо Ямамото. Той закъсня само на 37 стотни след Ян Кинчи, но това бе достатъчно за сребърния медал. Времето на Осамо Ямамото 2 минути и 31 стотни. На третото място се класира още един швейцарец. Това бе Рето Ридер, който даде време от 2 минути, 1 секунда и 27 стотни. Достатъчно за бронзовия медал. Най-добре представилият се българин в тази възрастова група бе Милчо Ляпев със стартов номер 21, който финишира за общо време 2 минути, 6 секунди и 17 стотни. Кулминацията на първата дисциплина в програмата на световното първенство бе елитната група при мъжете гигантски слалом. В нея най-добре се представи българина Деян Тодоров със стартов номер 59. Той единствен от българите завърши първия си мач под 1 минута с време 55-99 и в крайна сметка финишира с общо време 1.58.14, което му осигури и седмото място в общото класиране. А с най-добро време от двата манша бе швейцарецът Алек Сталгвалдър със стартов номер 60. Той записа в първия манш 54-45, показа най-добро време и във втория манш и завърши с общо време 1.56.09. Алек Сталгвалдър е новия световен шампион на световното първенство от Пампорово 2013 за ски учителите.
В края на състезателния ден медалите бяха връчени от Риет Кампъл, президент на Изия, на призьорите. Световен шампион 2013 Алекс Тауквалдър, Швейцария, с сребърен медал Кристиан Лохер и с бронз Демиан Францен. Утре надпреварата продължава със следващата дисциплина – паралелния слалом и изпълнението на демотимовете на участниците. Паралелният слалом бе поредната дисциплина от програмата на 13-то световно първенство на ски учителите в Пампорово. Общо 12 състава застанаха на старт, като се състезаваха по системата на внезапната елиминация. Съставите са от 4 души, като задължително между тях има и една жена, която кара първа в сериите. Кара се по червено и синьо трасе, като със всеки следващ състезател отборите си разменят трасетата, по които карат, като имат право само на едно единствено спускане. Общо 16 състава започнаха надпреварата, като до полуфиналите за щастие достигна и състава на България. В първия полуфинал в синьото трасе кара отбора на Русия в състав Анастасия Чайковския, Андрей Рогалски, Дмитрий Натока и Андрей Иванов. По съседното трасе е първия състав на Швейцария – Джесика Пунчера, Алекс Тауквалдър, Демиан Францен и Бранд Бьорк, които безспорно са фаворизирания състав в надпреварата. Във втория полуфинал отбора на България имаше за съперник Швейцария 3, които започнаха надпреварата в червеното трасе. За състава на България бе Гергана Шокова, Георги Марков, Деян Тодоров и Милчо Ляпев срещу съперниците си от Швейцария Надя Лопес, Алдо Бертер, Килиан Вайбер и Самуел Балсигер. В първия полуфинал Швейцария 1 спечели срещу тима на Русия с 4-0 победи, а тук видяхме първата победа за български отбор на Гергана Шокова срещу Надя Лоренц. България в предишния кръг победи състава на Сан Марино с 4-0 победи и японците с 3-1. Швейцарците пък се наложиха над отбора на Германия с 3-1 победи. За жалост обаче в последните 3 серии швейцарците бяха много силни, изкараха силните си козове и в крайна сметка се наложиха над състава на България с 3-1 победи. Така че за българите оставаше третото място, където те имаха равен брой точки със състава на Русия, който загуби първия полуфинал с 0-4 от първия състав на Швейцария. Финалите започнаха оспорвано. Това бе битката за златните медали от световното първенство в отборната паралелна надпревара. Швейцария 1 срещу Швейцария 3. В състава на Швейцария 3 Надя Лопес, Алдо Бертер, Килиан Вебер и Самуел Балсигер. В състава на Швейцария 1 вече виждаме световната шампионка в дисциплината гигантски слалом Джесика Пунчера, Алекс Тауквалдър, това е шампиона в гигантския слалом при мъжете, Францен Демиан и Бранд Борг. В крайна сметка отбора на Швейцария 3 се наложи с 3-1 победи, като спечели поредната титла от световното първенство на ски учителите. Забележително добре се представи и българския състав, който раздели третото място с отбора на Русия.
Наградите бяха връчени лично от изпълнителния директор на Пампорово АД, господин Мариан Беляков. Пренеси чистотата на планината в своя дом с удобната опаковка от 2 литра и половина. Лесна за носене и съхранение. С новата семейна опаковка от 6 литра, създадена специално за теб и твоите близки. Или с икономичната опаковка от 11 литра, идеална за споделяне и празнуване. Запази хармонията и естествения баланс у дома. С Девин. Подходяща опаковка за всеки повод. Mama, take this best from mine, 'cause I can't use it anymore. Изживей нови емоции зад волана на Peugeot 208 с ново поколение икономични бензинови двигатели. Peugeot 208. Сега още по-изгоден и с нов 6 годишен лизинг. Ladies first, или дамите с предимство. Състезанията на демотимовете започнаха с изпълнението на швейцарски отбор изцяло от дами. По време на задължителната програма те бяха на 4-та позиция, а изпълнението на волното съчетание им донесе общо 81,6 точки, което ги нареди на 6-то място във временното класиране. Шестчленното жури даваше оценка за изпълнение по сложност, оригиналност, бързина и качество на елементите. Отбора на швейцарците след задължителната програма беше на второ място с 27,7 точки. Това е отбора Уайт на Швейцария. След оригинално съчетание във втората част на състезанието и волната програма, те завършиха на второ място с 83,0 точки. И състава на Аделбоден ни върна в Тирол. Двама от състезателите бяха облечени в типичните тиролски носи и след първия кръг те бяха на 4-то място в общото класиране, но заради оригиналност те получиха обща оценка 82, и останаха на 4-то място. А сега дойде време и за основните претенденти за златните медали. You're red. Team red. Отбора на червените от Швейцария. Те бяха
подчертано най-добрия състав и в задължителната програма. Спечелиха 27,5 точки като оценки в волната си програма и с обща оценка от 83,300 станаха световните шампиони на 13-то първенство на ски учителите в Пампорово. Настроението е отлично, тъй като ние сме израснали в този курорт и искаме да дадем всичко и да представим нашето училище да е едно от първите училища в България. Да, убедена съм. Ние от началото на сезона работиме по въпроса. Мисля, че сме добре подготвени, дано сме направили хората щастливи. Шансовете за успехи? Надявам се да се пребореме, да. Първото място. Надявам се, да. Шансовете не са големи, ама и конкуренцията е голяма. Карахме колкото можахме, направихме най-доброто си спускане. Първото място, да, първото място. Нищо друго не нас задоволява. За това сме дошли все пак. Първи състезателен ден от световното първенство. Готов ли е отбора на Пампорово? Готов е, да. Какво ще правиме? Ще правим фигури. Ще ги мачкаме ли? Ще ги мачкаме. Разбира се, че да. Ще дадем всичко от себе си, пък колкото можем толкова в крайна сметка. Как колкото можем? Първото място. Искаме го, ама дали ще можем е друг въпрос. Отборът на ски училище Пампорово завърши общо на 11-то място в класирането, а Снежните ангели, националния отбор на България, извоюваха великолепното 6-то място сред най-добрите ски нации в света. Демотим, бърски национален демотим. Първи национален демотим. Добре, национален тим на България. И Снежните ангели. Да. Какво очакваме от състезанието? Аз се надявам да се представим добре, смятам да ги изядем с парцалите. Първото съчетание беше доста силно, а ние, понеже си имаме прякор и то е феномените, смятаме нещо феноменално да направим. Надяваме се да се представим добре. Днес Деян Тодоров има рожден ден. Искам да направим един страхотен подарък с едно добро представяне. На нашия терен се постараем с ногти и с зъби дърпаме, но ще трябва да се класираме в най-предните места. Означава най-предно. Първо място. Разбира се. С големи успехи. Отборът е страхотен, много добре се сработваме. Целият тим е на много високо ниво. Страхотен тим, сработили сме се перфектно. Работим заедно, както през деня, така и вечер. Всичко е окей, мисля, че ще ги разбиеме. На домашен терен сме. Какво ще бъде нашето представяне? Надявам се като домакина да се представяме достойно, да зарадваме хората, които ни гледат тук и също времено и ние да оставим доволно от нашето представяне. Вие имате впечатление вече от силата на другите отбори. Как стоиме? Мисля, че сме наравно с тях. Малка е разликата от след първото спускане, но от другите две спускания да може да ги настигнем и изпреварим. И така, твоите предвиждания за нашето класиране? Разбира се, само за нас има едно място. Те всички отбори са тук, за да им покажем как се карат ски. Точно така, ще им покажем наистина. Пожелавам ви успех. Може да стартираме 9-ти, но на финала сме първи. Господин Сгоровски, световно първенство за ски учителите в България. Какво ни костваше това и как го постигнахме? Постигнахме го, защото работиме много добре с курорта Пампорово. Това бих искал да отбележа. Много добре работиме с Българско сдружение на ски учителите. От последните години имахме много интензивни мероприятия. Интерски организацията ИСИА. Направихме възможното Българско ски училище да бъде интегрирано в международната структура на 100%. Ние сме сред 12 нации, които имат право да подготвят учители по снежни спортове на най-високо ниво, получавайки ИЗИА карта, и това ни нарежда сред 12 държави от целия свят, които имат това право.
Вие като треньор на националния отбор, как смятате за нашето представяне тези дни на световното първенство, като демоти? Повече от добре. За сега временното класиране показва, че български отбор се нареди сред алпийските нации, демонстрира динамика, демонстрира скорост. Въобще цялата визия на представянето на българския отбор, не само на българския отбор, въобще и на двата демотима е на абсолютно високо ниво. Вярно, насреща са традиционно силните скиорски нации, но това не е причина на ние да губиме самочувствие и увереност в това, което сме си поставили за цел. Те наистина правят невъзможното, за да покажат това ниво. Този стандарт на българското ски учители. Те правят това. Те го правят за българското ски училище. По света да се разбере, че в България съществуват прекрасни ски дестинации, ски зони и в същото време има ски учители на много високо ниво, подготвени, които да предлагат спортно-туристическата услуга на снежните спортове на най-високо ниво. За мен сега е ясно, че ако Пампорово България подаде своята кандидатура за домакин на Конгреса на Интерски, ще има голям шанс. След тези 2 дни прекарани тук, видях една отлична организация и професионална работа във всяко едно направление. Пампорово е готово за провеждането на много големи ски прояви и форуми и ако това се получи като конгрес на Интерски тук, у вас ще бъда много щастлив. Всичко това показва, че България е на много високо световно ниво по отношение на организацията на подобни прояви. ISIA ist der Skilehrerberufsverband, wo die Leute... ISIA е международна организация на професионалните ски учители. През тези няколко дни, в които бях в България, останах с отлично впечатление от начина, по който се работи тук и високото ниво на ски учителите във вашата страна. Надявам се скоро да се видим отново на по-голям форум на учителите от всички страни на света. Всички сме много положително изненадани. Зад тази табела, зад нас стоят много имена. Според мен зад това нещо стоят много години работа, много усилия на всички ски учители в България. Ще започна от това, че 2000-та година, 2001 година ние бяхме приети с един карантинен период, в който ни проучваха. 2003 година отидохме с един демотим на Интерски конгреса, доста така скромен, около 5 човека, след което 2005 година участвахме за първи път на световно първенство на ски учителите с 3 състезатели. Друга важна стъпка, която направихме по отношение членството си и работата си с ISIA, това е, че ние преди 2 години, няма 2 години, година и половина защитихме най-високото ниво ISIA професионален сертификат, така наречената ISIA карта, за една група от около 40-50 ски учители в България, които притежават този най-висок стандарт на професионален ски учител. С ISIA ние започваме паралелно да работиме за един друг проект, който е и наша стара мечта и идея от около 8-9 години, България да привлече Интерски конгрес у нас. Един такъв интерски конгрес ще донесе много престиж, още по-голяма популярност на България като туристическа дестинация. Другото много важно нещо, което ако се стигне до нашата кандидатура ще бъде за България, е това, че ако зад кандидатурата, освен разбира се българското ски училище, което е представител на ISIA и на Интерски в България, не застане обществеността. Имаме още няколко стъпки преди кандидатурата ни. Надяваме се, че ще ги направиме успешно и оттам нататък каквото реши Общото събрание на Интерски. С впечатляващо нощно шоу завърши 13-то световно първенство на ски учителите в Пампорово. С това България доказа, че е готова да организира форуми от подобен мащаб и че българските ски учители са на световно ниво.